Здравейте, днес ще ме гледате. Аз съм в 576. И вижте, не знам какво да правя. Нямам нещо. Имам дек 3,9. Имам 123 гема. Не знам какво да правя. Имам много малко карти. 31. Не се си изгавим малко. И си изгаврим малко с акаунта на приятеля ми. То доста си изгаврим. Значи, в днешния епизод ще се гаврим с моя приятел. Така, звука е малко слаб, като гледам. Ами, да, ще се погаврим. Още мога да разбера, що качеството е толкова лошо. Ще е старен. Той е горе-долу дека, почти същия като моя. Ще се погаврим малко. Защото той още на училище, 1.14. Ще има час. Аз ще се погавря малко и ще му губя. Не. Искам да поиграя малко с това, докато има. Showtime! Има убиене, хора, едно торнадо е туш. Едно торнадо е всичко е туш. Не се да го конкурирам с Baby Dragon и Принц. Първо Baby Dragon, защото не мира. Този да конкурира малко с Принц. И отзад ще има улица. Отзад не искам се улица. Да пускам с работата на Baby Dragon на Скандал. Това по-добре да започнем лица. Надявам се да изпуснем Goblin Barrel. Един Baby Dragon с допълнение. И то се знае, че ще бием за това. Не се погаврих, а бих. О, Ангеле, още не си влез на стария акаунт, ако обичаш. И така, видяхте една битка. Както аз играм. Но стоя за конкуренция. Аз съм играл, нямам визърт, аз съм петаря, нямам визърт, това е странно. Съм петаря 5 лева. Петарям 5 лева. Както в по-стария ми акаунт. Както в стария ми акаунт. Вау, 5198 имат. В стария ми акаунт имах 6 лева рокет, 6 арена и 8 левел. Ангел, как ме нерви. Не мога да напиша на конфирм. Заради теб, Ангеле. Другия път ще виж как се сгавра с тебе.
сутринта на тренировки. Ще видим как ще лесно ще бързо план. Ето, 5 лева, 5 арена, нищо сложно, и не, трябва ти 700 нищо, 100 дек, нищо сложно да я качам. Сега чакам за Golden Chest, четвърта арена, след това пусна Golden Chest, пета, след това трета и пак пета. И съжалявам за лошо качество. Да, знам, качеството е прекалено лошо. Ето можете да влезете в този клан, ако някой не гледа. В този клан можете да влезете. Аз съм на трето място. Нямам приятел, дет се казва Наско. Ето го, нямам вече. Гоблин барел го имам. Нямам само вече, няма да му копирам, тъй като 39 и мой 39. Служба е уичето тук. Той няма минимум. Минимум няма дек. Има малки. Иначе няма. Големите какво те ги служи. Това ти го препоръчвам, ако ми гледаш канала са. Готово, аз бързо града ще изляза и видео на клип. Бях болен. Fireball, не. Фрайбол някой ми вика. Да се апгрейдим някакъв XP. Малко ми остава. 100 XP ми... Опа. Това да се не си определя 100 XP ми остава до... Става ми 100... Чакай, колко ми остана? Добре. 100 XP ми остава до 6 левел. Искам да отключа торнамент. Преди съм го отключвал. Стария ми аккаунт ми липсва. Той е на един много дълъг телефон. И да между другото имам iPhone, който е толкова iPhone 5C бъгъв е, защото не може да му се направи. Това не може да му се направи. Не знам дали ме чуете изобщо. Ако не ме чуете, sorry, ще намаля звука. iPhone 5C бъгъв е, не може да му се направи App Store. Сега, кое ли да пусна, големите миньони или Валкирията или пеката, не я ползвам, що да я пускам. Малките скелетчета ли? Знам, не е епик ден, имам 3 епика. 3 епика, 3 камон и 2 реара в дека. Сега ще видим Наско какво има. Значи той ще е гордо от мен. Да, 2 реара, ма 4, 5 епика в дека. Чакай малко, той има 5 епика в дека и му е 3,9. Левел 6, защото на трета арена стоя 200 години. Той не може да качи 5-та. Никакъв шанс няма той да качи 5-та. Аз съм качвал 6-та. И сега чакам да стане 10 минути, за да спрем. Там доста дълго стана това. Чакам в момента. Ми пред вас отворим Golden Chest на четвърта арена. Cannon 8 Knight, 9 Archers и има ли шанс за легендарка? Tombstone. Нищо интересно. След това казах, че ще отворим един нов. Петарен. Отворихме го пред вас и ще направим батъл пред вас. Този път от моя си акаунт.
Чакайте колко ми е трудно да качим тази арена, защото ето, направо ми пусна един гоблин ганг. Не! Есе. Не бе! Какво направя? Поне може да ми се отава. Да, сега мога. Ай, това дет го направих беше прекалено избързано. Добре, работи. Преди се... Ай, истина. Здрасти. Сега гледка ставите само боя. Спря. Само изчаках. Такава отбойка. Така, в момента правим битка пред вас. Съжалявам, че мълча, но се опитвам да се уча в битката. Ето тук. Чакам да той да ме пусне. Не мога да чакам. Не мога да се ремона с него. Това нещо ако много. Той няма как вече да му го отбия. Ето, нямаше как да това нещо да го отбие. Ще видим какъв чест. Са Legendary чест. Silver. Трябваше да изчакам битката да свърши, за да си пусна Silver честа. Но какво се прави? И имаме да отваряме Crown Chest пред вас. Wizard! Най-накрая дългоочакваната ми карта, която я очаквах много време. И Legendary. Отново Tombstone. Каква е тази безразборна? И сега имам дек 4 Това не ме притеснява, защото дек 4,20 си е перфектно. За първи левел на 5 арена това е добре. Но по-хубаво да си сложа отново Валкирията. Но не, ще сложа Уизър, защото Уизърта убива много миньон хорда. Москитарка, Уизърд, Бейби Драгън, Спиар Гоблин. И общо взето имаме 4 карти за въздушни. И Джан Скелета и той е за абсолютно всичко, защото бомбата му като гръмни е за въздушни и за земни. И това беше всичко от мен. Надявам се като да ви е харесало. Аз бях Дива 576.